Патрик Попел, Австрия, завършва поздравленията от чужбина. Патрик, кой ще превежда? Да. И Микис от Кипър, после извинявам се. Я только чуть-чуть говорю по-русски, это у нас есть переводчик, и я буду говорить немецкий язык. Да? Немаш проблеми, говори, да. Als erstes möchte ich mich bedanken für die Einladung beim Herrn Malinov. На първо място искам да благодаря за поканата от страна на господин Малинов. Ich bin das erste Mal in Bulgarien und es gefällt mir sehr gut. Аз съм за първ път в България и страшно ми харесва. Und da sind wir schon bei einer ganz wichtigen Sache, nämlich ich habe Herrn Malinov in Moskau kennengelernt und deswegen bin ich jetzt in Bulgarien. Das heißt, durch Russland kommen die Kulturen zusammen. И това е свързано с факта, че аз се запознах с господин Малинов в Москва и затова съм тук. Това значи, че той събира всички приятели на Русия тук. Also wenn man Russland kennenlernt, lernt man auch andere Kulturen kennen. Който иска да се запознае с Русия, трябва да се запознае и с други култури. Und so sieht man, dass Russland die Kulturen zusammenbringt und neue Horizonte eröffnet. Man lernt neue Dinge kennen. И така Русия обединява хората и открива нови хоризонти. Das heißt auch, wenn man Russland liebt, lernt man auch andere Völker lieben und andere Nationen. Това означава, че който обича Русия, се научава да обича и други народи. Und das ist, glaube ich, eine sehr wichtige Arbeit, die die Russophilen-Bewegung macht. И това наистина е нещо много велико, което прави движението на русофилите. Herzlichen Dank. Много благодаря. Патрик се занимава с това, че през цялото време измерва къде на картата свършва влиянието на англосаксите. Го прави по много оригинален начин. Иска да слага такива митнически специални постове, пунктове, които да обозначават, че там е края на англосаксонското влияние. Я потом ти разкажу.